Виж му колко съм кахарна, сестро. Ти връста ги дава на пета. Каква сме знаеш, дете? Как няма кой да ме усети, а ти да ме предпочете? Вярвай ми, сега е много ми се заслати. Дето толкова се забави. Вчера ми каза сестра му, че приема писмо от него и писма как първо да си дойде. И аз тъй се научих. За да помогне Бог да си дойде по-скоро, че и на мен да ми улегне. Ох, Стоянке, и друг път ти казах, че го обичам от сърце, защото е много дарби. Смислив като момиче, хуштува като стари юмен и всичките му се радват. Ах, как се благодаря, като хуштува с мене. Колко щях да съм благополучна, ако баща ми се спонеше да живея с него. А, че вярваш ли баща ти да не ще да те даде за него? Не, но ако за моя чест има друго намерение, тогава не знам, що се прави. А можеш ли живееш с други го, като славчо ти е душа и живот? Не, не мога. И това е един лошав обичай по нашия край, дето родителите не питат седата си и всяка, че им струва добро. Но колко са излъгани, но мой баща не е от тях. Чувам викове и ми се струва, че идва твоята мастиха да си ида, защо не мога да я търпя. На здраве, дядо любимик! Я кажи за какво си дошъл. Послушай, хаджи, мене ми се чине, че било твърде добре, ако ние седнем малко и си поговориме като братия и приятели. Каква идея? Да ти кажа просто. Ти имаш момиченце, аз имам ергенче. Не би било лошо в хаджи. Добро би било. Я хайде да станем роднина. Аз тебе, хаджи, обичам и почитам, защото ти си умен и учен човек. И передай ми ръката си и да ударим пазарлъка. Всичкото това е истина. Бог ми е дал умна, работна и хубавичка дъщеря, а вас е обдарил с умен и работен син. Моя рада гълъбица под небесна е, а вас славчел сив ясен сокол. Аз представям байо Либене, ало знаеш, трябва по-напред да поговоря за тая работа с каджиката и с невестата, па тогава вече да се удариме по дланите. Моята хаджика представя хаджи. Моята бабичка се е видяла с нея в Черкова и сваките скроили работа. Аз нищо не мога да ти кажа. Торде не поговоря сам с жената си и с момиченцето си. Ти, дядо Либене, твърде добре знаеш, че аз обичам да се съветувам всичкото си домочадие. Утре ще аз да ти кажа, съгласна ли са всички да приемем твоето предложение или не. Утре аз ще дойда, знаеш, така преди обед. Прощавай, свате. Иди с Богом, свате. Много здраве, ти ми ще...